Здравейте хора, аз съм Зиро и днеска снимам ревю на Castleville, който пак отвори врати, може да влезете. IP-то ще е в дескрипшна и сега малко ще ви раздада. Значи тук е спауна, това е спауна. С българското наме наши админи са го спряли. И да. Тук има къщички и такива работи. Тук има едно капанче, което айде май в него. А не, голден май. Тук има мод спаунер, може да се трепите животни, да взимате храна и така нататък. Там има enchanting table, може да енчантнете и така нататък. Това беше стария спаун, обаче... това е ларпшоп, който не е готов. Да, много хора има, в смисъл, да, за нов сервер са много. Вчера събрахме 50 човека. Така, това е шопа. Така. И сега други ларпове. Ларп Ultimate, който не е на... А, на спана. Вау. Преди не беше спана, все едно. Ларп Info имаме, което още не е готово, обаче все пак има два портала, които и не работят. Ето Event и другия Jump, които да, още не сме завършили. Както и да е. Да, имаме Ларп Event. Това е Warp Event. Event има всеки ден от 8 часа, днес също има, сега е 6, така че влизайте. Сигурно, докато кача клипа ще стане 6 половина. Да. Влизайте, кивете, играйте и така нататък. Значи тук се честят за Event. Още от сега има някой човек, аз не знам защо. Не знам, защо са тук, ама както и да е. Мати, някой е правил мини Event. Цено. Да. Влизайте, кифете са. Сега само целият спаун да покажа. И това ще е купа. И само как някой построи, че си как съм си избилдил. Да, това е спауна. И сега. И много хомове на различни играчи. Ето, хом, като напиша и да. Виждате. Сега да отида в всъщност моя, който е Fashion Home. Така. Съм. Това с това е моят текстер пак. Значи това е една къща, която аз избилдих набързо. Горе долу се получи. Така е, това е покрива и. И да. Тук нищо няма. Всъщност. Онер съм. Онерица капитани. Всъщност има двама, един, който. Да, все едно. Това е рибарското къче, а това е къща на тей, която той си построи. И да, това не знам какво е. Някакво грозно нещо. Сега, спауна. Значи всичко показах, влизайте. Има, да, има хора, има пивипи, джумпа скоро ще е готов. Само да покажа. Тук има едно селце за пивипи, който иска да ходи там да се пивипикосват. Често и там се пивипикосват. Тук има едно малко джумче. Ако някой иска, може да го прави така. Тук няма пипи. Сега ще го мина. За втори път го мина, затова не съм много добър, ама все едно. В смисъл, да. Да, аз го фелнах. Все едно. Да, малко джамче и така за... За кеф и тук има няколко капанчета и такива работи. Да, това е за сега. Влизайте, кифете са. Това беше от ревюто. Чуя се дали да направя поръчка на сервера, тъй като имам оп и само няма, не знам. Може да направя. Да, но която няма да ползвам гейбот, не знам, ще видя. И да, това беше от ревюто. И ай, чао. Влизайте, айпито в